Казвам се Татяна Кирилова, готвач съм от 22 години. В момента съм главен готвач на кафе-ресторант Европа. Много отдавна започнах да се занимавам с готвене, защото ми харесва. Завърших ТОХ в София и първата ми работа като готвач беше в ресторант Крим. Принципно обичам да готвя, така че няма значение какво е. И харесвам да готвя всякаква кухня, дори традиционна българска кухня ми харесва да готвя. Да управляваш кухня не е трудно, ако имаш добър екип, съзнателен и отговорен, а също така и ако имаш разбирането на шефа, не е трудно да управляваш една кухня. Тук има доста редовни клиенти, които харесват кухнята и идват само заради кухнята тук. Аз смятам, че хората трябва да използват здравословната кухня и да се хранят здравословно. Доста често експериментирам, най-вече с риба, защото на рибата отиват много работи. И можеш да съчетаваш всякакви неща с риба. Там доста често експериментирам. Днес ви приготвих грилована сьомга с пълнени тиквички, два вида, с рукола, киноа и скариди и сос виеше сьомгата. Принципно аз съм щастлива, че готвя. Това е нещото, което винаги съм искала да правя. Така че надявам се това, което правя, защото много се старая и влагам всичко от себе си, нали, да им харесва на хората и заради това да идват тук.